Пускай! Най-ле стои такова, ти ако виж от тада кой е врат. От тука цапай. Леко, леко! Дай лев! Дай назад, дай назад! Стига, минаваш! Дай! Не ме излагай! Никито минале! Леко, баци, леко, леко, баци, леко! Леко! Ники! Дай малко ляв, баци! Браво, браво! Браво! Край, стига, не го мъчи! Ники, давай! През гумата май мина. Ники, през гумата мина. Прехвърли го. Отгоре. Дай задна, бачи. Чакай малко, чакай. Не дей. Отзад, Ники, отзад, Ники. Ате. Дай назад. Дай. О, готов си, чакай. А? Къде е минала, Ники? Чакай вас. Можа ли? Ей, казах ти да го държиш. Олду! Какво е, Николай? Какво пак? Кажи напред, назад, накъде? Напред не можеш, назад не можеш. Чакай, че се е закачило някъде въжето. Ники, виждаш ли го? То ще излезе ли или не? Не може назад. Бавно или бързо? Не можеш. Стига! Леко напред, леко. Оп! Оу! Много малко е, бац. Леко е. Що му